синко. Колкото бебешки обрука. Благодаря. Благодаря ви, господин Стаки. Ще ви имам предвид. Ей, това е хлапето. Знаете ли къде е? Предложението още важи. Съжалявам, господин Стаки. Късно е. Вече е на път за затвора. О, Боже. Може да съм луда, но не мисля, че гледаше снимката на Рамбран. Стори ми се, че оглежда документа. Говореше за най-тъпия репус на света. Бекет. Готвих се да отворя черепа на Карбър, когато го видях началото. Какво видя? Светлината трябва да пада под подходящ ъгъл, за да се види. Кръстен знак. Изследвах с какво е изписан кръстът. Не ми